Аз мисля, че не съм типичният пример за стандартното развитие в тази кариера, тъй като по първоначално образование завърших икономика и по стечение на обстоятелствата просто попаднах в IT областта. Просто попадаш в една компания, която се занимава с софтуерни продукти. Тя беше сравнително малка компания българска, където първоначално трябваше да отговарям за поддръжката на софтуерния продукт. И в последствие така по и мои инициативи изградихме тест екип, който започна да се занимава с тестване на тези софтуерни продукти. За хора, които имат желание да се занимават с IT и в технологичната област, това е една изключително благодатна професия, тъй като тя ги развива в много голяма широчина. Тези инженерите по принцип трябва да имат много широк поглед върху процеса и върху технологиите. Налага им се да научат страшно много неща в своята работа. Това е много сериозен мотиватор те да се развиват, работата да им бъде интересна. Също така свързана с много, много креативност, нещо, което на мен много ми допадна, тъй като трябва да измисляш ефективни подходи, така че да изпълняваш тестването, да гарантираш качеството на продукта. Може би най-важното нещо, с което се занимавам и отговарям, това е развитие на цялостното направление по осигуряване на качеството в компанията, тъй като ние сме сервис-ориентирана компания, т.е. ние не предоставяме собствени продукти, не развиваме собствени продукти, ние предоставяме софтуерни услуги на клиентите си и осигуряване на качеството при нас е много важен елемент от целия процес по разработка и всичките инженери, които се занимават с това, трябва да са много подготвени, с много силни технологични знания. А и от друга страна, самото тестване ние го предоставяме като услуга, т.е. той е част от портфолиото на компанията. Това също, с което съм ангажиран, чисто развитие на самото направление и откриването на нов бизнес, свързан с предоставянето на такъв тип високо, да кажем, квалифицирани услуги. Повечето хора работата на един мениджър изглежда много лесна и много елементарна. Обикновено е свързана с това, че той трябва да изчете един куп имейли, да върне няколко отговора на тях, да се срещне с няколко хора, но всъщност това е един много динамичен ден, в който сутрин отделям някакво време лично, в което на спокойствие мога да се подготвя, да прочета какво се е случило, какво предстои през деня, след което серия срещи по различните ни проекти, така че да срещна с хората, с инженерите, които работят там, да се подсигурят, че те нямат някакви трудности, имат нужда от някаква помощ във връзка с работата си. Също така много често се налага да правя различни конференц-колове с клиенти, както и в България, така и в чужбина, по най-различни въпроси, както бизнес, чисто бизнес ориентирани, така също и такива, които са свързани конкретно с даден проект. Имаше преди време едно такова схващане, че тестерите са лошите, които хващат дефекти и след това девелоперите им се създават трудности следствие на това, допълнителна работа, трябва да ги фиксват. Смятам, че това отдавна е отживелица и те работят с много добър синхрон. Много често дори се дискутират помежду им тези дефекти и самите програмисти са отворени да ги слушат и се интересуват от това на какъв етап е стигнало тестването, какви дефекти са открити. Така че не смятам, че има конфликти, напротив, има много добър синхрон на работа между тях.